Не, но записвам се само. Няма стримам, защото не дам, бъгва се нещо. И сега... Опа! Чакай. Това ранкит ли какво? Да, бе, иска го пуснах. Добре, само да кажа за хората, които може би ще гледат това клипче. Някой има идеи как да си пусна стрима, защото явно има някакви проблеми, които изведнъж просто стрима забива, но звука си продължава. И да, ако изобщо някой гледа това просто глупаво клипче. Нека да ви кажа, че няма смисъл да гледате това, понеже този, който играе е пълен аутист, защото не може да си оправи стрима 10 години. Ами, не от 10 години, ами, да. Добре, защо трябваше? Аз съм контртерорист. По-друго не остана. Еми, бъди каквото искаш, ще ми е та на мене. Значи съм теро, защото очевидно контртерористите ще губа, щом съм с тебе. Аз съм теро. Избирай си ти. Това? Аз съм теро. Супер. Кой бие с 8 на 2? Нати! Нет, на следующую катку это я 100% запишу. Аре на Мираж. Ара на Мираж. Че не искам да... Искаш ти Миражки, дай, деме. Ой, си вземи. После трябва да оправя видеото. Има време да оправиш видеото. Може би ще трябва да сложа музика. Сега ще избере да зве на бас. Че как? Ето го. Дъзде. Няма да е Просто да две, да, яка е мапката, обаче... Кое му е якото? Това го има от CS 1.6. Ами да, то CS 1.6, почти всички мапки ги има, даже CS 1.6 има повече. Просто графиките са по-смотани и като цяло играта тук е много по-як, защото има някакви скинчета. Макар че ние с тебе още сме бедни, нямаме Аре терористи, аз влизам с терористи. Нямаме право. Защо? Бати гадовете. Добре. Чао, само. 5-7. Ай. Няма. Такива улици, големи и дълбоки. Уличните си взели специалисти. То ме цепна от някъде. Мисля, браките на въпреки, Кука гаден. защото това са нализал броя на случите. Добре, брате. И казва, да се падавче. Това нали е било само трудно за видяли си вече. Много. Залягала, но като Много гаденето. даже храната Уау. Я против тебя. Някой ми надупчи як. Сега аз мисля, както го говориш, ще си дръпне и накрая такива, че не да го говориш, ще почне да става. Бум. Няце. Върват до мен става. Бум. Тук сме. Къде беше сега? Ай. До тук. Почвам ги с 5-7. Почвай ги с каквото искаш. Само да не почнеш по мене да стреляш, съм доволен. Добре, надявам се да нямат снайпери. Няма право да има снайпер на такъв нисък левел. Освен този, който е снайп на стек девятката. Този бук. Ус. Катерен си умрял, като е човек. Добре, той е супер крив, как ги оцелва всичките? Добре, аз не знам, аз съм чул, че само... То пука надясно и он не му взима кръв. The fuck? То 100% е някакъв вижен hack. Как ли ги преследва така всичките? Просто ние сме спотани. Да, признавам си, не може да играем тази игра. Но нищо. Като това може би ни е нещо от сорта на 10-та игра. Его. И той няма умре, на 24 кръв е, сега ще вземе. Добре, че го убиха. Ние бяхме контра, нали? Ааа. Уф.
Уния бате не му дори... Да му си помисли, че нашия отбор е умен и залага бомба. Нашия отбор да е умен. Бате аутиста. Добре, за какво ходи там? Гледай го. Мале... Там е яка снимка. О, господи, Наташа. Бах, ей, гадни руснаци такива, да, мрете, да, ма. Calm down, Олег. О, господи, не бомбите. Аз само се кланям на Господ Аллах. Нашия Господ е гъзнал. От трепетота помърва. Мали, тук пълно бе, беги, не ми се ходи тук. Не ми се мре в началото. Bomb has been planned. Bullshit. Добре, това може би беше нещо от сорта на самото, но... Защото някакво си мисля, че съм ги засетил с важи памет, какво става всъщност е са. Просто не съм. Колко е долен той, Не знам колко са... What? Защо? Айде предавам си хубаво време, защото може би не се получава, защото малко ти малко са. Много терористи. Господи, бог просто. Не бате, ние ще паднем с руснаци. Не, че и ние сме много добри, де. Руснаци са като поляците в лигата. Да. Казвам го на всички да не му помислят, че сме добри. Смешно, чувак. Ужасно съм, така че. Научись играть. Къде си, Алек? Я от тук мърш. Към бейси. До тебе съм. Добре, нали така. Така, вариант А, аз стоя и пазя отгоре. Ти стои ме пази долу в вратата. Наверно ще ме убият, защото нефите вече те от... Вариант Б, седи и чекаля. Наверно вече има тази пета нефи мазни долни. Идва един. Убий го. Убива. Там чекаля и ги трепа. Ти къде си? Това горе ли си? Да. Какво има горе? Я да видя. Скача с контрол бета пак. Как дела, люди? Защото така клекаш. Боклук. Мой... Веднага изляза и ме пукне. Добре! Как точно мен? Защо мен? Те ще стоиш напред, аз съм трети кил вече. Какво съм му направил? О боже... Ще Брат, кръстя... казах някой да дойде от тунела, моля те. Ще кръстя клипчето нубове от контртерористите. Тире мен. Аре кажи къде са пак. А? Къде са? Ами, чай да те фок. Кажи ми да има в тунела просто. Ами на аса. И двамата. О, И плентват бомбата. лошо. Това какво е? Не ми трябва. Значи... Крият се зад кашони, така че отивайте от... Голям кашон ми изкара то! Убилите? Не, само малко. Аз съм доволен, взех 3 кил този рунд. Па не мога да взема ни един кил. Защото съм от контртерористите, аз не играя от контртерористите. Гледай ги, бате! Бързо! Аре, Не, тя гръмна, няма ще шанс. тръмне бе. Няма шанс да... Ти си Господ Бог. Уоу, Ти си бате! мъжа, бате. Той е някакъв. Добре, браво. Е така. Той е човек, който иска ви флашбенка, е така. Гадим, брат. Добре, ще взема. Върнем. Печали. Аз пак се И- качвам отгоре на това и се оправите. Еми, и аз съм. Не, нямам смисъл. Аз съм някакъв луд късмет, някакъв скоги. Просто изчакай така, тук бам и ги пуцах като говедо. Ти пази тунела, защото, оле. Та им пръснаха каските. 150 часов. Надо удалять КС. Конечно.
Не вижда. Къде си? Дили! Бах ти. Откъде? На бъса. Всички. Не отивай, брато, там са... Ще Аз ти съм кажа на гол. колко. Един, двама, трима... Аз съм на бълата пак. Да, трима са и всички отиват към А. Той вече към теб един... Да, убих те. Де? Мхм. Ох, тази игра не е за мен. Аз съм. Само вие, Трябва да правим нещо, мен не си играе друго, така че shut up. Нищо ще се науча някога. Аз тук правя помпа Power Torrent и не ме търсят. Добре. Аз имам място за чакарене даже. Идват. Къде са? Убих един, обаче другия за това ме уби. Какво ти кажа, помпа Power? Ти къде си, бе, брат? На беса. Мисъл, сади, че отиват така, чакай са. Ти дека си, брат, чакай са. Така, те деци ти никой не лади, са... Чакай са. Там в тунела няма никой. Ти умря ли? Ние ме афака, дай го кикнем. Ето кнайф. На Али са? Чакай са. Да. What? Да, бате, да. Клоун, с АВП. Падне, пишката ти падне. Аре сега пробваме на друга. на души баш. Къде да пробваме? Една примерно, сега без ти толкова. Са. Аз трябва да взема 3 кила играта и печелим. Много хочеш. А ти си то синен снайпер. Кой схвърли тъпата... Да, този снайпер не го взимай. Що бе? Вземи си това тук е ВП на пода. Къде? В тунела е. Не ми трябва. Ай брат, вземи го! То пиец нищо не прави. Трябва да целиш 2 пъти в колено да презареждаш или една хитка, която хитка е много малко вероятно. АВП-то поне го пукнеш веднъж и умрял. Така че презареждаш. Но това и да мислиш. Айде, долу куче. Помпа пауър. Помпа пауър! Помпа пауър! 3 кила! Да. Дека са. От аз съм на плюнка и ако не знам къде са е проблем. О, боже, тази игра е най-тъпата. Аре казай къде са бе. Има един, който държи... нали... Отива към А, той е един. Не могат бомбо. Че са двама. Не са два. Двама са живи от техния отбор. Да, да. Значи и двамата отиват към Видях. базата на контртерористите. Уау, каунтър. Това батите остана. Един. Готов. Мистер Пикач остана 3 кръв. Къде? От другата страна, т.е. Така, оттам. Да, пригодих. Кажи като идва насам или като отида към А. Има осталось только прятаться. Граната хвърли по теб. И той има 3 мейт, нямаше да знае, че съм там. Просто хвърли граната. Нищо. Още не мога... Бате... Знаеш какво? Не. Отивам с револвер, не ми пука, не мога да се събера за АВП. Беше за това от пода. Аз го взех. И ми влезе с калашник. Какво да правя? Да пукам да нося колко? Аз съм с помпата. В момента съм с бизончи. Батица ще... О, взели някои или само те наточиха? Не са ме взели. Само леко ме наточиха. Жестоко, на 10 кръв съм. Този тъп пищак е по-различен.
Аз взех кил! Къде са? Значи към тяхната база отиваш. Чай сега ще кажа, само да ми свърши реплея. Ти къде си, брат? Чай. О, спечелихме. Нищо не направиха, ма нищо. Не умрях. Защо стоиш в базата? Защото щях да ме убият. Имаш някакви на револвера, между другото. Аз имам 50 за всяко оръжие. Пошли за мной. Пак съм си револвера. Борис, какво ти си? Трябват ми пари. Аз съм с 50 за десятката и... Значи наред. Готов съм. Той е флеш, банг, банг. Трябва да кикне мистер Пикач, защото... Fire in the hole. Один бы пошел. А майка ти деба. Защо всеки път? Добре, отказвам се от тази игра. Просто се отказвам. Не мога да се откажеш от тази игра. Ето, гледаш ли? Това ти тъпия реплей. Ще ми вкара 3 патрона, аз ще умра. Дори не са хетки. Лепай с хетки. Не са хетки, аз съм 0. Оу, съвпадение, не мисля. 007. Това съм аз, ако не знаете. Дека съм. Ти си 817. Как взимаш толкова килове? Аз съм 871. Аз съм 007. Не случайно ми викат агент 7. Аз съм 9... Защото само умирам. Аз съм 981. Не си 981. Си 9-1. Да, едното е асист. Ми 8 да. са умирания, 9 е киловете. Ну как так? Аз съм 007 пепи. Разбрали защо съм 007? Да. Като трябва да се карат още 45 секунди, техните се разбързали да вземат бомбата. Така че хубаво. Посмейся. 40 секунди, нашия стои пази бомбата. Ама не достигна врата, защото ще го отрепа през вратата. Тик Бутовски. Можно маленький вопрос? Кой да? Кто Да, учит это играл? Има скинове на фанатик. Тебя кто учит? Има да. Фанати не са само лига отбори. Никто. Да, знам, ама Знал, что? Может, учил? фанатик се Как ще спечели. мине в гръб на тоя оле, Но это... той не го видя. ты ошибаешься. Иначе беше дед. Айде, умря. Той умря. Той китаец умря. А не, усети се. Бабушка. На, късно. Бате, то Кик Само Бутовски. той да не се нафри да умреш от тогава. Браво. Бабушка. Варенье. Ты варенье. Добре, че е то да ни кери. Какъв той ще направи, просто не умря. Привет. Привет. Добре, то път съм АВП. Флешбанг. Вау. Хуй. То път ще да стана зад всички, защото ми писне да умирам. Добре, някой тъпанар ще вметне. Сука, жопа. Найс. Дочкаме 36 живот само с гранати. Е, това е. Жив ли си? Да, жив съм, бе. Така те искам. Набор устанавливай. Ставлю. На Б, нали? Майка и деба. Един долу. Два надолу. Мале, какво ги правим, бе? Добре, я да видим той как ме убивам. Добре, то път ме убие. Поне кой е най-важният играч на тази игра? Зафизна той на това играч. Fuck you. Че ли дефюзна бомбата ли? Ага. Браво. And go, fuck yourself. Бате на мен писна, аз не мога да взема ни един кил. Отъмяш. Вече не знам какво да правя буквално.
Аз изобщо не мога да игра от камтър терористите. Да. На терористи взимам тек девятката и само с това ги пукам, ама не. Като крадем Асимов. Обаче е LG и е пиец и не го харесвам този скин. Дай си напиш щастите ми. Пак аз понесох. Пепи зад тебе, сериозно. О, GG. Не го бях изобщо. Не ми се кой на мене. Ще умра веднага. Ти къде си умря ли? Не бе, жив съм бе. Порядам за АФК-та. Фук. Фак, не, знаеш как ме биха? Как? Нали вместо да зумна с десен бутон, мръзна напред мишката и дарих се във водата. Мисля да отидем в водата тук и не се получи. О, боже. Знаеш просто трябва да дефюзна тъпата бомба, ще няма никой на нея. Дефюзвай бе, тапак! Кой чакаш бе? Ето И така може. И така става, да. О, аз махам с снайперите. Какво маваш? Махам снайперите, писна ми. Кога? Ще пробвам с това, ако не стане, просто ливам. С кое прош? Бизон. Имаш кил бе. Най. Чуря, М? имаш кил. Как ще имам кил, бе? Имаш един кил. О, добре бе, имам кил, но дори не знам как. Аз съм на трето място с 10 кил. Да, аз дори може да имам един кил. Взели си един кил. Да, по някаква случайност. Сука, блядь. Най-много по-минало. Но ако че има сянка и мога гледам сянката. То ще умре. Ще ги пукаш там. Накрая си задате. Мен какво мисли? Както да си го решим. Нали? Ако. Чакай, Алекс ще мине. Това си ти. Ми на теб ти харесва, аз не съм го виждал, не разбирам. Ох, Браво си. бум has been planted, къде? О, взел си кил, брат, Алек. Да, И аз взех кил. по много труден начин. Значи аз съм на Б. Пожми ще на Б с нами. По-лесно за На вас, бъли е? предполагам. Кой рахуй? Да, на Б. Нищо не отивам. Да, аз съм на Б и пазя ги. Добре, браво. Пуцай! Ай, ти умря ли тази игра? Не. И аз за бата и взех кил даже. О, Аз пак те 6 на 5 за нас обърнахме ги. Аз ще това ходя, ходя пак оттам. ако почнем да мендваме тази игра, ще бъдем доста добри, си кажа. Да, на мен плейтайма ми е 9 Чакай, часа. ти с снайпери трябваш първи, мут ли си? А? Ей, там има един. Къде бе? Изпусна го. Фак. Да. Мале! Мале! Бат, аз останах на 31 кръв, аз се махам. Аз останах на 72, ма. Все пак. Тъй. И тук заставам. Приятел, махай се оттам. Мале! Пръснаха ми черпа, брат. Ау. Чакай, умря ли си? Не, Той чакай къде са. умрях. Да, късно. Ето род може да... Че бяха 4 тук.
О, не гледай сега, взима кил. Гуци! Тук съм много. Ти умря ли тук? Да, умрях. Аз умрях първи кица, защото ме снайпнах. Обаче, един стои, някакъв там кляка, гледа. И трябва някакъв тича, перуята, някаква бам. Привет, меня зовут. Име не фиадски, добри с нашия отбор. Меня зовут Свински Бут. Меня зовут Свински. Сапунът свинска маса. Сапуна свинска маса. Нет. Бате, а знаеш какво съм са? С снайпер, и то с кар 20, любимия ми снайпер. Той е автоматичен. Туп. Ги пукам. Да, такова. Да, тако. Аллаху акбар. Бате, мрази тя флашбанк. Някакъв отбор флашбанк! И заради това умрях. Умрял ли си? Не. Сега ще кажа. Чай, сега ти видя къде си. Дека си прав. На Б съм. Да, видяхте. Не се показвай. Фък. Колко са? Много. Дай газ, сега! Ти си на гев, фърляй се! Фърляй се, влизай вътре! Ай, влизай, бе! Пуцай! На газ, нараво! Одем! Умри! Ще презареждам! Нищо. Сега ще влезеш по-рано. Ти си на гев някакво те. Никой не чака да влезеш с на гев, а не гев някакво такова power mode оръжие. Ти ми викаш само много това за... иска. Аз казвам... Бам! Това спечелихме, знаеш. Нищо не. О, не съм на последно място, бебе. О, е. Иди нахуй. Гадим. Как ще получа съм? Мираж. О, бате. Ако някой вотне... Дъс да лапа. Вотнете до края за Мираж. Дъс да лапа пи. И то път сме Не, зависи. Ако пак... Ще гледам от нашия отбор. Значи гледаш пинг, то пинг виден дето е, той е най-горе дете първи в нашия отбор и китаеца. Ми китайско му името за това. Просто цигани. Тъмто, че не знам мапа на Мираж. Лесена. Що му кажеш? Брат, днеска аз кино валя, не можах да изляза. Мираж, мисля, че това, дето ни пусна преди, искаше да ми видиш скина. Може да, дай сега ти това е. за тъпия скин, дето си получил. Добре. Това може да има да е някакъв готин. И нашите смите, него му се падна една помпа, ето е сива, просто същата помпа, е сива. Мен ми се падна бизонче пясъчно покритие. Струва 1 цент. Терорист съм аз. Ху. Рефус. Не, 18. Виждаш ли? Къде си? Не съм почнал още. Кога ще почнеш? Сега. Имаме силни в терористи, да, съм вътре. Дай ти скина. Пати ли си? Ето, обърни се, това не. Да. Фърли го да видя. Ама изакива. Фърли го от тапак. Чакай, как се хвърляше? Ноп. Добре. Г. О, я. Това е някакъв фяк, бате. Някакъв фяк зелен. Дай ми го сега. Да. Че ще пръсна тъпя Може да мода. го купиш. Умирай, бе! Добре, аз имам такъв скин. Курва. Виж моя. Не Какъв мога. шанс. Курва. Къде ми е? Ето го. Айде. Курва. Какво взе? Курва. Тъги гадката. Махни Дека ме, си. Курвар. О, това ли е мирашката? Да, тая яка. Fuck you. Тук с нещо пуцат. Флашбанк. Но... Боте! Килче! The fuck? Аз взех кил. Не, бате, то е... Каза ми къде са. То out of nowhere спищак в главата някак си. Бате!
Волк ли си? Алек, Още ли рекордваш? Yes, браво. О, тази игра е наша, ние сме 15 на 2. А тук сме 15 на 2, бе. 5 на 2, в смисъл 5 човека на 2 на човека и в целия ни отбор пази. Гледа те са по 3. Той е някакви скин, виж ме мунджалъци, брат. А такива скин. О, Ой. айде, долу. Той умря, да, ама. Зад тебе, зад... Behind you. Те чува, само мъртвите. Не, Не. Както и да е, просто бомбата гърми и печелим. я. Само не се показвайте, бе. Аллах Е, това ми беше играта. Акбар. Той Бруни е много добър. Бруни 9, Да. Ние бяхме 5 на 2, и той сега би 4 човека, брат, направо. Аз съм Сака и те. И аз това. И нямам, друг пари нямам. Переучу. Някой да не го убиха вече. Не бе, брат. Аз само стрелям. Али бе. Тук бавно ходи. Що мога да се найпнат всякаш. Дай газ. Ах, майка ти дева. Тук ли? Не знам къде е. Чакай, че реплея ми е 5 години. Чакайте ви да къде си. Кажи ми просто къде е. Ето сте. Отпред има двама ще дойдат, мисъл Ама от къде? отдолу. И нос. Двама са! Точно, Ще бе! ходим бавно, бе! Ти можеш да... А що? Защото ме слова това. Кое? Като ме стрелят. Не те слова. Да, това не му Кажи мърдам. Но. Не ползвам shift, аз да не съм тъп. Да я знам. Ти да знаеш. Само не ме би, младът. Да, е ясно. Пепи, я ме виж къде съм. Добре. Браво. Скъсете си, да. Чей са. Никой не идва при теб. Сега има един идва към теб, ама не съм сигурен. Да, има един е покрива, ама твоя там. Той дето се цепи с него. Той дето до тебе е адски добър. Ти двамата дето до тебе са много добри. Охо, добре, бате. С патлак да ме гръмне. То си взе бати живот. Не мога да... Тая котката ли гледаш? Москва. Он е отгоре, бате. Тей Питерсбърг. Но. Това е някой животно. То са име отзад. No. Okay, Ukraine, no, or Russian. То падаме. Той е много добър. То дрон е с... Не, аз така, това котката е много добър, от нашите. Обаче няма да има време да сложи бомбата. Не ми кажа, че ако не сложим, то ти е към грешната база. как я тащу всю тему? Трябваше на Б да ходя. В момента ходи с нож, това ще го издадат такива нови, ще го освен подготвен. Това е ще. Молодец. Тапак. Гляди на нас, пожалуйста. О! Вася, ты тоже не Не, Да. на един живот го е ставил. Вау. Не вау. Бате, паш траги го пръщаме. Тук
като цяло не почваме такива с принцип контртерористите, ама и в антиград терористи са заради My те. friend. Хубаво, че ние взехме First Blood и Second Blood. И нашите ни взеха... О, да. Това ще обясним. Кажи ми Декаса. Умрял. Декаса умрял. Ако беше тези отбор умрял, ще да знам. Късно. Има един да се казва Олег. Ах, дизартигъл. Пища казацки мощни деца тига обаче. Къде се качи? Кой останал? Един ли? От нашите ли? Да, Да, той е мъртв. само Олег. 2000. Аро, Олег, ти си. 9. Мъжу на 100 живота е. О, да. 5 на 1 му влез. Много бе. Арфа не може да печелим. Днес съм само с 2 обалетки и Защо не мога? О, той е взел дизартигъла. My mother always say, don't lose. О, боже, писна ми, бе! Убиха ли? Така нос мотана. Ако тази игра само на дъст вълна, поне аз знам. Аз просто стоя, мисля, той е мой, каза, че не е мой, ами GG. Всички са на Б. Има... Един ще дойде отгоре, Алек, отдясно. Не, той обиколи, заеби. Влезе през... Те го убиха вече. Отдолу има един, ще дойде. Той отдя. Добре, защо като си сменям тъпото оръжие, трябва първо да штракне тъпото нещо и тогава да стреля тъпия педерас. Така се прави. Така се прави. Мен Какво той не- всеки път като си вада тъпия пищак, трябва да му натискам копчето или какво? Да. Защо? Защото така играта е, че някакво просто ти вадиш питака и търтата. Пати лайното. Кое? Тът играта. Айде да не псуваш на стрима. No push A. Аз се махам от тук. Защото просто като биехме, ако мен тази игра ще е окей. Но още мисля така, просто не може винаги да печелиш сега. Ние сме зле още. Ние сме зле още, не сме с най-добри отбор. Гледах кил вече. И хедшот от някъде си. Да, Съм флашбан, пати. направо бе нокаут. Дека си, Алек? Дека си. Няма те, брат. Не думай. Ранени с клики. Один лук. Видя ли колко са тука? Всички. 15 тысяч киллов. Это достижение. Боже, Няма какво, бате. О, бате, карамбит има това. Той е сгъваем ножа, но. также. Turkey.
Кой има карамбит? Един. Изпушна го. Like this is very big. Взимам помпата и атака. Помпа power activated. Can I search it? Щупих този телевизор. То си ме коли, бате. Тебе да заколя, както майка ти. Те ти го пале! Да му дай кажеш такива добри, които аз не мога да бия, защото... А те заколя, бе, свиня. Мене ли ще колиш? В коврах, короче. В коврах, раз, два, три, четири, пять, шесть. Ай, Тарек. Ти в началото си мелето. Човек в коврах. Ой, бе. Какво се въртиш като? Аутист. Да. Напред и вляво има един. Напред слява. Идва, идва! Какво направи, бе, Алек? Те, Алек, бе! Удри! За два си идва един. Чай са. Уоо! Някой ти каза презареди. С 3 патрона ли ще ги стреляш? А? С 3 патрона ли ще ги стреляш? Улиш. На къде? Да. Сега има един там. Видя ли го? Да, видях го. Чай сега ще ти кажа какво прави. Идва ли? Снайпите. Покажи си умрял. Но той на 20 живот. Имаш някаква бомба. Фък? Оу, то! Това не го видях, се знам. Ето го, с дизър тигъл, бате. От 50 метра, да. Паси. Такия най-много ги обичам. Да ме пука с дизър тигъл от 30 метра. Аз съм с дизър тигъл и 3 гранати. Аз няма вече пари за нищо. Макар че това ми струваше колкото един пищак. Аз не си взимам гранати, защото нямам пари. Тоест имам, ама после нямам пари. Да, на граници са таки важни. Знам, че са важни, но нямам пари. Бате, влизам едно в едно с ножка и това е. Каквото да става, ще става. Бате. О, калашник. Екстра. Аре, стига да е, то щях да го убия. Няма ли някакви ножки, де се мятат в тази игра? Flamin. What? Да. Кажи, да, Алек, ще има когато ние станем добри в това. Хаха, никой. Is anybody English? Има ли смисъл да го качвам? Кое е? Видеото! I don't Качвай бе, да се хили после късане. Ние сме пълните ретарди. Аз! Ти Алек, поне можеш малко да играеш. Алек с мен късане е прота. Да, може. След около 20-30 години. О, поне не съм на последно място. 308 съм. Ти си 218, по-добре съм от тебе. know. Да. 6 на 1. Си? Разбираш? И географията, историята, Нямам география утре. историята и химията. Химията си ми е учил. Играше на играта и четеш така, че не съм научила какво точно се научила. Каквото трябваше. Аз съм с бомбата, отивам. Само вика Петко е много добър, но Кой е това? Пепи, аз съм с бомбата. славят си го кажа. Не, тебе говоря. My mom's got He's gay. Homo. Do Russians hate gay people? yes, yes. No, I'm not gay. I'm not gay. I love to fuck women. Nope. Oh, I have killed you. I have killed you. Of course. И отзад ли бе, бати, буклука? Добре, как знаят винаги къде сме? Не ще не те си говоря с някой. The one was a really nice guy. Да, yes, yes, нашо. Няма ли копче сарендър? Има, да. How do I say Russian word? Къде?
Не знам, но има. Шопа. Please repeat after me. Я пидорас. Я пила. And then Thank you. you You say told I'm gay now. I'm gay now. yes, yes. Да, място, защото ме дразни. Нет. Защото си руснак, затова те киквам. Лол. With smack in that fuck man's. Нет. Не съм изненадан. Ние има 2 победи, откъде бе? I use Google Idiot. Translate. Един път гръмна бомбата, май 2 пъти гръмна бомбата. Ние сме екипа, брат. Олег, О, вземам си пищака. Виж го кой. Аз съм с бомбата, брат. Аз Виж ще кой вземам съм. АВП. Къде си, брат? Аз с бомбата. Ти ли си с бомбата? Ела, виж какво съм. На там абсолютно всички отиват. След тая, аз съм в мелето, брат. What do you think about Привет Андрей? Те да стрелят? Да, но умряли бе говедо, да, но. Бате. Тук ме стрелят всякакъв освен пред. Пепи не е препоръчително да ходиш, ама... Нямам какво да правя. Оттам. Там, откъде оттам? Откъде бе? Бате, та игра е просто велика. Добре, как точно ъгълчето ще ме? Ей. Аз се отказвам от тази игра. Защо? Как по-точно всичките тия ще знаят във всяко ъгълче къде ми е тиквата и ще ме стрелят? Contact there is student receiving. Браво, Yes. контртерорист. I go now. Every time. No, Let's don't. fuck to Тъпи лайна. И никой не получи нищо, бати. О, аз няма още, мисля, ще мога, но после. Аз сливам. Noob. Така хора, мисля това да е. Съжалявам, че не мога да играя тази игра. Разбираемо е. 10 часа най-много съм играл. Общо. И то виждате, ранг 2 съм. Така че съжалявам. В следващите епизоди, ако има такива, може би малко повече ще мога да играя, но това е. Виждате. Няма как по-добър от мен да стане, но ще видим. Да. Поне малко под газа ми да отиде. Така че ако ви хареса това клипче, дайте палец нагоре и фото е там. Ако не ми хареса, пуснете. Ако не ви хареса, пак сложете лайк. Ако ми хареса, се среден пръста на края и сте готови. Да, ако мога коментирате там нещо. Палец нагоре за лайк, среден пръст за лайк. Вие си знаете, хора. Да. Аз съм Пепито, Алек. Да ми харесва. Аре, чао.